края на 18 век, някъде сред скалите на Атон, един българин носи в душата си тежест, по-силна от Калугерския кръст. Казва се Паисий, монах от Хилендарския манастир. Той не е герой с меч, нито пълководец, но носи друго оръжие – думи. Думи, които ще събудят цял народ. За живота на Паисий се знае малко. Роден е около 1722 година в Банско или Самоков. Това не е напълно ясно. Но има ли значение? Важното е, че този човек не може да приеме как българите се срамуват от себе си. Вижда как българи наричат себе си гърци, как четат чужди книги, как забравят имената на своите царе, светци и герои. И се ядосва, но не на тях, а на забравата. Паисий започва да събира документи, разкази, летописи и съчинения. Обикаля, чете, пише. И през 1762 година в Зографския манастир той завършва едно от най-важните произведения в българската история – история славяно-българска. Тази история не е просто хроника. Това е вик. Паисий започва с най-силните думи, които някога са писани на старобългарски. О, неразумни юрде! Защо се срамуваш да се наречеш българин? После започва да разказва за българската държава, как е възникнала, какви славни царе е имала. Споменава хан Аспарух, цар Симеон, цар Самуил. Разказва за победите им, за славата на народ, който някога е владеел земи и дух. След това говори за българските духовници и светци, защото според него не само със сила се крепи един народ, а и с вяра. Включва описания на свети Иван Рилски, на княз Борис, на книжовниците от Златния век. В история славяно-българска се разкрива идеята, че познанието за миналото е ключът към бъдещето, че всяка загубена битка, всяко страдание и всяка победа са част от пъзела, който оформя националната идентичност. Паисий говори за един народ, който заслужава да се вдигне, да се обедини и да се бори за своята свобода и достоинство. Текстът е наситен с надежда и призив за действие. Той призовава българите да се събудят, да отхвърлят робството на забравата и да върнат блясъка си чрез образование, просвета и силна воля. Днес, 260 години по-късно, също както и преди векове, ние сме призовани да се обединим, да се поучим от миналото си и да вървим смело към бъдещето, носейки в себе си надеждата, мъдростта и добрата воля, които Паисий ни е оставил като вечен зов към пробуждане. Неговото послание е живо и дълбоко закоренено в сърцата на българите. Стремежът към свобода, гордост и самосъзнание не бива да угасва. Никога.